Оратор, революционер, човек на годината, месия, фюрер. Getäuscht werden und kann niemals zerstört werden! Август 43-та. Българският цар Борис е привикан във Волфшанце, барлогата на Хитлер. Получава ултиматум. Пращайте си войските срещу руснаците. Или лошо. Царят отказва и две седмици по-късно умира от мистериозен сърдечен недък. Но кой е превикващият? И как за малко бутушът му да стъпи върху целия свят? Добре дошли в историята на Адолф Хитлер. Планът е следният. За YouTube. Пълният нередактиран клип и то без спиране за никаква реклама. Нито от YouTube монетизацията, нито моя на стоки и услуги. Реклама няма. А за Patreon, благодарение на чието абонати 70-те часа труд вложени тук са възможни. Изцяло нов материал специално за вас. За най-лудите изобретения. Тези плочки, те и това правят. Събира се информация за тенденцията на пешеходното движение. Материалите са вградени в улицата и генерират електричество от механичната енергия, създадена от преминаващите превозни средства. Новините на Цанов. Северна Америка, Африка, Латинска Америка, Азия. 8 милиарда пръснати в над 200 страни. Светът е толкова широк. BTV Нова БНТ. Светът е изправен пред най-голямата промяна от съществуването си. Показват ни от него толкова малка част, толкова много изпускаме. Плюс всички материали с сценарии, записи и монтаж създавани от нула специално за вас. Приятно гледане! Но как едно общество ражда такъв човек? Парадоксално историята ни връща още в Дивия Запад. По това време той беше в неловката възраст от 18 години. Необразован, нетрениран, безцелен, безцеремонен и неумял в обикновените социални отношения. Без средства и положение, но изпълнен с гореща амбиция да стане художник. Това е градчето, в което е роден бъдещия фюрер. На 20 април 1889. Малко градче до река от само няколко хиляди. Като дете Хитлер не бил много социален. Нямал приятели и търсил начини, чрез които да избяга в други светове. Единият бил рисуване, другият бил по-специфичен тип романи. Романи, които разказвали за приключения в далечни земи като Дивия Запад. Приключения, в които добри и зли сили се борели. Където расово превъзхождащите американски каубои побеждавали нищите индианци и им взимали всичко. Това е семето на бъдещата му идеология. Но рисуването му било по-на сърце. Насочил се към най-доброто училище в цяла Европа. Виенската академия за изящни изкуства. И сега тук трябва да отбележим майката на Хитлер. Тя вярвала в него безкрайно и го подкрепила безкрайно. Така още от ранна възраст той имал дори надменна вяра в себе си. Вяра, която надскачала реалните му умения. Че е с мисия дадена му отгоре. Мисия, която просто трябва да намери. И предполагал, че е изкуството.
удари го като гръм от ясно небе. Хитлер не бива прият нито на първия, нито на втория си опит. Не можел да повярва. Реакцията му тук е много подобна на тази в края на нашата история. Майка му скоро умира, той пропилява цялото си наследство само за няколко месец. Остава бездомен в Виена, безцелен, отчаян, поставяйки под въпрос вярата в самия себе си. Но разликата от паралела в края на историята ни е, че тук Хитлер изкарва късмет. Великата война започва. Първата световна е повратна точка за Хитлер. За него тя означаваше много повече, отколкото за мнозина други. Той често ми споделяше, че това е най-щастливият, най-прекрасният момент в живота му. Кубицек, приятел от детството на Хитлер. И той моментално влиза в армията. Разбира се, пратен на фронта с Франция, където носил съобщения от командните постове до фронтовата линия. Макар и никога да не бъде повишен до лидерска позиция, да не е част от директна борба на фронта, бива награден с Железен кръст, първи клас, през 1914. Значка, която носи почти до края на живота си. Германия губи. Но защо Германия губи според него? Според Хитлер германците били велика нация, която просто няма как да загуби подобна война заради външни сили на фронтовата линия. Единственият начин той и Германия да бъдат победени е да загубят чрез Душустигенде или нож в гърба. Германия била предадена, погубена отвътре, а предателите евреи, комунисти, пацифисти. И Хитлер щял да отмъсти. След войната е наед като разузнавач. Работата му е да ходи на сбирка на различни политически партии и да докладва за тях на армията. Но тогава в един стар пъп, пиейки бира с поредната партия, на която шпионира, осъзнал, че тази партия, Германската работническа партия, е мисията, която търсе от малък. Става от стола си и изнася реч. До 21-ва е лидер на партията. Приема названието Фюрер, което значи лидер, месия, спасител. Чрез ораторството си разраства партията. Създава паравоенна организация към нея. А през 23-та, когато хиперинфлацията била в разгара си, решава, че неговият момент е дошъл. Вдъхновен от Мусолини в Италия започва преврат. Марширува към кметството в Мюнхен, но правителството реагира. Праща полиция и армията и бунтът е потушен. Дозина са застреляни. Хитлер арестуван. Ще бъде съден за държавна измяна. Присъда варираща от 20 години затвор, тъчак до бесило. Осъден едва на 5, от които лежи само 9 месеца. Хитлер първоначално бил много силно разочарован от неуспеха, но без да има нищо, което да губи. И в пленарната зала, когато идва негов ред да се защити, започва да говори. И да говори увлекателно. Превръща защитата си в дълга и на практика могъща реч. Спечелва медиите, спечелва и съдиите. Умението, което го издига до върха на партията му, сега му спасява живота. Имало ли е някога мръсотия или престъпление, в което да не е замесен поне един еврейн? Подобно на червей в гниещо тяло, често заслепен от внезапна светлина, се крие еврейн. На камерата на тази. Тази среща. Прекарва следващите 9 месеца в затвор. Но именно това време на размисъл е ключово. Там формулира своите вярвания в книгата Mein Kampf, моята борба. В нея има няколко главни идеи, които ни показват на къде бие главата му. Арийците са висша класа и трябва да владеят света. Евреите са ниша зла раса, виновни за падението на арийската раса. Либенсхраум. За да може великата арийска раса да просперира, и трябва повече площ. Трябва ти роби. Трябва ти колонии от ниши раса. Например, славяни, които по-късно ще бъдат намерени в Източна Европа и Русия. Фюрер принцип. Нацията трябва да бъде водена от един абсолютен лидер и всички да му се покланят. Социален дървинизъм. Различните раси постоянно са в конфликт за доминация и слабите заслужават унищожението си от силни. Включително такива като нас. Тази последна идеология довежда до действия в края на историята ни. Действия, които са по-зли от това да избиеш 6 милиона евреи. Действия, които са по-зли от това да започнеш война, водеща до 40 милиона загинали. Действия, срещу които дори истински вярващите нацисти тръгват против. Wenn der Krieg verloren geht, ist es vollkommen wurscht, wenn auch das Volk verloren geht.
заповедта декрет Нерон. След като е пуснат от затвора, веднага принуждава съпартийците си да се заклеят до живот в лоялност на фюрера Адолф Хитлер. Но голямата промяна при Хитлер е, че осъзнава, с сила и преврати няма как да стане. Трябва да използва нещо друго. Едно слабо място на всяка демокрация. Толерантността към нетолерантния. И решава да вземе властта по легален път, чрез избори. Но ще му се наложи да ребрандира себе си. Да измисли начин, по който да омая масите. Сами да му дадат властта, която желая. Педантично се фокусира върху всякакви детайли. Ребрандира себе си като държавник. Вече не е гангстера, който обществото познава до тогава. Ребрандира партията си като спасители. Носители на величие. Стилно облечени арийски войни. Свастики, ястреби, червени банери и златни елементи. Тренира речите си. Не само това, което казва, и езика на тялото. Наема фотограф, който да му прави няколко десетки хиляди снимки. В различни пози, с различни дрехи. Неизменна практика на всяко спасително движение е да символизира вярата си с такъв видим знак, като тези знаци имат силно въздействие. Те събуждат чувство на принадлежност и вдъхват вяра. Готов е за своя възход до абсолютната власт. Възходът на Хитлер до абсолютната власт се дели на три части. Първата е трите електорални кампании. Интересното при тях е промяната в риториката и тактиките на Хитлер. Първите избори, в които участва, са тези през 28-ма. Води дълга уморителна кампания. Десетки речи всяка седмица. Фокусира се върху антисемитизъм, национализъм и антикомунизъм. Резултата 2,8% от вота. Голямо разочарование за нацистите. Въпреки усилията на Хитлер да ребрандира партията, масите го виждали като агресивен, неуместен, показвайки най-лошите черти от човешката природа. Нещо ключово и вярно. Но защо? Защото Германия по това време вече се възстановява. Хиперинфлация нямало. Работните места се увеличавали. Чрез Давес плана, американски заеми били ползвани за поддържане на немската икономика. Изборите 1930. Резултат 18,3. Огромен скок. Месечната инфлация в тогавашната Веймарска република стига 29,500%. Цените на всичко се удвоявали на всеки 3 дена. Става толкова зле, че валутата е използвана за горене в печките, за тапети по стените и да, за туалетна хартия. Лихварите предоставят заеми срещу 35% лихва на ден. Заплатите се получаваха в куфари и ръчни колички. Човек буквално трябваше да тича до следващия ъгъл, за да може да влезе в магазин и да си купи нещо преди парите да се обезценят. Края на този период 1 долар струва 4 трилиона и 200 милиарда марки. Америка е ударена от Великата депресия и кинти оттам вече не идвали. Което отново вкарва Германия в криза. Населението се чувства измамено. А и Хитлер променя риториката. Този път се фокусира върху икономически въпроси. Намалява антисемитизма и се фокусира върху антикомунизъм. Причината? На нацистите им трябвали пари. Много пари. За да организират зрелища като тези си трябва дебело финансиране. А най-умразният враг на всички богати капиталисти били именно тези зли комунисти. Богаташите си мислили, че могат да контролират бъдещия фюрер. Ако го захлебват, пък той ги спасява от тях. Изборите 32. Този път той увеличава всичко. В пъти. 20 речи всяка седмица. Позиционира себе си като фюрера, който ще доведе просперитет и ред в държавата. Вече не говори толкова за евреи, но говори за комунисти, които пък от своя страна ставали още по-популярни, което пък води до още по-голямо финансиране за Хитлер. Превръща се в известна личност, канят го на събития, на радиошоута. Това са последните честни избори в Третия райх. В такъв случай, какъв процент от вота печели Хитлер? Не 70, не 90, не 60, не 50, не 40. Нацистите печелят само 33% от вота. Те човече, бате Бойко изкара повече 2009-та у нас. Но това било достатъчно. Хитлер иска върховната позиция в страната. Тази на канцлер. Но президента Хиндербург не му я дава, казвайки му директно. Ръководен от вас кабинет непременно ще се превърне в партийна диктатура с всички произхождащи от това последици за крайно изостряне на конфликтите в германския народ. Но на Хитлер вече му е писнало от избори и предизборни речи. Фокусирал се върху сделка под масата с индустриалистите. Те лобират пред Хиндербург, мислейки си, че могат да контролират Хитлер.
И така през 33-та го назначават за канцлер. Позиция, която държи до края на живота си. Първата му реч като канцлер била ключов момент в живота. Вече бил на 1000% сигурен, че да превърне Германия във властваща на целия свят нация, е мисия дадена му отгоре. Случва се на Берлин Спорт Палас. Всичко било внимателно оркестрирано. Така че да създаде атмосфера на спасител, който започва работата си. Нацистки флагове, въоръжени униформени мъже и хиляди зрители. Хитлер влиза от задния вход и преминава тежко пред публиката. Качва се на сцената и няколко минути не обелва нито дума. След което се впуска в мунгъща реч. Направете лъжата голяма, опростена. Не спирайте да я повтарят. И в крайна сметка, те ще й повярват. Втора част. Консолидиране на властта. Но преди това малко повече не за Хитлер, а за Адолф. Интимно, лично. Това, например, е естественият му глас, чут буквално само в един изтекал запис. Когато навива в един влак финландците да влязат в Русия. Връзката с майка му била толкова силна и странна, защото тя олицетворява неговият пример за арийска раса. И прави нейният рожден ден национален празник. Най-големите му страхове са да не изгуби любовницата си Ева Браун и кучето Блонди. А, и още един. Племенникът му Уилям. Да, има такъв. Да не вземе да разкаже за всичко от пърхота до проблемите му с нервите. И вуаля! Точно това прави в статия заглавена «Защо мразя Чичо си?». Отгоре на всичко Уилям решава да се съюзи с опозицията и да се бие срещу Чичо си, т.е. срещу Германия. Та Уилям пише, че Гейли Раубъл е намерена мъртва и че всички са знаели, че Гейли и Адолф са имали интимни отношения. Дори казва, че тя е очаквала дете. Но най-странното е, че именно неговият револвер бил намерен до тялото. Гейли била 19 години по-малка от Хитлер. И това, което със сигурност знаем, че бил толкова обсебен от нея, че не й давал да излиза, нито да се среща с други мъже. Въпреки че тя все пак намира начин да се среща тайно с доверения шофьор на Хитлер, Емил Маурис. Според някои източници, именно Гейли била единствената любов на Адолф. А когато попитали Гейли какви неща иска от нея интимно, тя казала: отговорът ще намерите в книгата «Психопатия сексуалис». А ако Адолф имал някакви странни сексуални наклонности, то наркотиците могат да го обяснят. Всичко от метамфетамините, ксанакс, кокаина и общо взето всичко в тази книга. Блиц. Hitler began to show symptoms of Parkinson's disease during the war. Но в историята ни този момент още не е дошъл. С абонаменти и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. Когато нацистите дойдоха за комунистите, аз мълчах, не бях комунист. Когато затвориха социал-демократите, аз мълчах, не бях социал-демократ. Когато дойдоха за евреите, аз мълчах, не бях евреин. Когато дойдоха за мен, вече нямаше кой да се обади. Няколко дни след речта му, Райхстага, символа на демокрацията в Германия, е запален. Hitler, now chancellor, has announced that the fire was the work of communists and was intended to be the signal for a Bolshevist uprising throughout the country. In consequence, Germany has been placed under a system of martial law, a decree having been signed which aims at the total destruction of communism. Хиндербърг му дава извънредни правомощия в декрета Райхстаг. Именно това слага началото на Третия Райх. Свободата на словото е погубена и всеки може да бъде арестуван без съд. Контрола на медиите вече е в държавата. На другата сутрин 4000 политически врагове биват арестувани и пратени в концлагери.
Цялата опозиция на Хитлер до абсолютната власт на практика вече не съществува. Единственият човек е президента Хиндербърг, но Хитлер знаел, че там не може да се пипа. Той бил изключително популярен, обичан президент. И по-важното, има лоялността на армията. И Хитлер бил търпелив, за разлика от други нацисти. Част от нацистите мислили, че е време за преврат, за сваляне на Веймаркската република и логично на самия президент. Но Хитлер в затвора вече си е научил урока. Започва нощта на дългите ножове. Гестапото застрелва стотици хора, които били опозицията вътре в самата партия. Да бе, нацисти трепят нацисти. От това армията била изключително доволна и на сутринта се заклеват лично на фюрер Хитлер. Torchlit funeral cortege leaves Neideck, bearing President von Hindenburg on his last journey to Tannenberg. Една година по-късно, на 85, Хиндербург умира. И така последната врата пред абсолютната власт на Хитлер е отворена. Президент и главнокомандващ на армията. Съчетава ги в името Фюрер. Увеличава пропагандата с филма Триумф на волята. Нацизмът вече е навсякъде, а Хитлер е на постери, на картички, в учебниците, навсякъде. Само за 20 години от бездомник, бродещ по улиците на Виена, се превръща в абсолютен лидер на Третия райх, чрез непреклонна амбиция, късмет и устрем. Безмилостното елиминиране на политическите съперници и предполагаеми заплахи и изграждане на култ към собствената си личност. На волята на лидерите. Достатъчно е да им кажете, че са нападнати и да изобличите пацифистите в липса на патриотизъм и излагане на страната на опасност. Това работи по същия начин във всяка страна, демокрация или не. Следващите няколко години Хитлер ще изгори Версайския мирен договор. Но какво представлявал той? Подписан 1919, той на практика е мирното споразумение след Първата световна. Точка 1. Разоръжаване. Немската армия е ограничена до 100 000 души, без танкове, артилерия и без самолети. Германия и нейните съюзници трябва да приемат цялата вина за всички загуби и щети от войната. Репарации. Първоначално са определени на 269 милиарда златни марки. По-късно намалени на 132. Репарации, които трябвало да бъдат плащани в продължение на 61 години. Да, до 1980. Хитлер гледал на договора като диктат. Наложено споразумение. Веднага започва въоръжаване. Всеки път, когато нарушавал този диктат, само печелил повече и повече доверието на народа. През 1936 дава заповед войски да навлезат в Рейнската област, която по това време е демилитаризирана. Но на този етап Хитлер не е много решителен. Войските имали заповед незабавно да обърнат курс, ако видят съпротива от Франция и Британия. Такава съпротива обаче няма. След касапницата от Първата световна на големите сили не им се воювало още. 2 март 38. Аншлусът. Австрия става част от Германия. И това било огромна победа. Все пак повечето от последните 500 години Австрия управлявала Германия, а сега било точно обратното. Хитлер се насочва към Чехословакия, но западните сили казват: «Стига вече!» Този твърде много започва да си позволява. И така през септември 38 организират Мюнхенската конференция. Хитлер ги залъгва, че не цели война, а точно обратното – мир. В същата година става човек на годината на списание Тайм. Категория – миротворец. Да бе, миротворец. Западните сили са съгласни да получи Судетската област, в която имало милиони немци. Британският министър-председател Невил Чемберлейн го обявява за мир за съвремието. Чърчил по-късно ще каже: «Умиротворител е този, който храни крокодил с надеждата, че ще бъде изяден последен». И така, само 6 месеца по-късно Хитлер си влиза с танковете и окупира цяла Чехословакия. Фюрера вече не вярвал, че западните сили някога наистина ще реагират на неговата агресия. Всъщност, ухажвал Великобритания. Виждал британците като единствената раса, която се доближавала до арийската. И не искал война с тях. Британия и Франция гарантират независимостта на Полша от
Германия. На Хитлер му трябвало партньор. Именно това го кара да сключи пакт с тези, които най-много мрази – комунистите. Така е роден пакта между Германия и Съветския съюз, известен като Молотов-Рибентроп. На 1 септември напада Полша. И напълно неочаквано за него Британия и Франция му обявяват война. Когато разбира, изпада в криза. Започва Втората световна война. Тогава грешката на другите сили била, че се чувствали сякаш са прекалили с санкциите върху Германия. Което до известна степен си е факт. Чърчил го описва перфектно. Цялата история на света се заключава в това, че когато нация е силна, тя не винаги е справедлива. А когато се опитва да бъде справедлива, често спира да бъде силна. Тактиката на немците по време на войната е блицкриг. Бързо придвижване на пехота, танкове и въздушни сили, обкръжавайки вражеските единици преди да са готови да отговорят. След кратка и яростна война Полша пада. Хитлер се обръща на запад и използва същата тактика на блицкриг. Прониква през Белгия и Холандия, за да заобиколи основните френски сили. През 1940-та не просто капитулацията на Франция. Той искал да ги унизи, да им го върне за онзи диктат. Ето в този вагон през 1919-та Версайския мирен договор е подписан. 21 години по-късно Хитлер изкарва вагона от музея и принуждава французите в него да подпишат капитулацията си. Хитлер бил спасител на Германия, този, който и носи величие. Завръща се в Берлин като римски император след победа. Спектакълът е огромен. Рози, свастики, огромна тълпа, червени килими. Той обещал на немците, че ще им даде величие, ще им даде просперитет. И това им дава. На практика получава лоялността на народа. Дори невярващите вече вярвали. Почти цяла Европа била под нацистския флаг. We shall go on to the end! Хитлер знае, че ще трябва да победи хората на този остров или да загуби войната. Ако успеем да му се противопоставим, цяла Европа ще може да бъде освободена и животът на света да се придвижи напред към обширни, озарени от слънце времена. Единствено Великобритания стояла сама, малка и безпомощна до огромния Райх, който вече съсипва Лондон с бомби. We shall fight in France. We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender! Операция Барбароса. 22 юни 1941. Вермахта навлиза в Русия. Сталин дори не можел да повярва. Осамотява се за две седмици в дачата си. На практика Русия е без лидера си. Хитлер вярва, че войната ще е бърза. Само няколко месец. Но Сталин се връща от дачата си с реч към руския народ. Реч в защита на отечеството. Внимание! Говорит Москва. Бабушка. Слушайте Москву. Yes, child. Why did Mama and Papa have to leave? For survival, my child. Why not stay here, where it's safe? Because it is their duty. The USSR is a proud nation. But our neighbors across the border are not to be trusted. Stalin has declared the Soviet Union must be protected, no matter the cost. From the womb of Mother Russia, machines are forged to wage war in the sky, on the land, in the depths of the sea. But
it is the people. The men and women of the Red Army who pay the ultimate price when they march into certain death so that the USSR lives on. Русия ще се бори до смърт с Третия райх. Британците помагат със своето разузнаване, американците със своята стомана и долари. Но все пак до декември нацисткия вермахт е пред входа на Москва. И тук ключовата дума е декември. О да, зимата идва. Русия прави мощна контраофанзива. Вермахта поема първата си сериозна загуба във войната. И това е ключов момент. Откакто Хитлер е на власт, той никога не е претърпявал сериозна военна загуба. Нито в Полша, нито на Запад. Хитлер бил главнокомандващ на армията. Но генералите му водели войната. След тази загуба Хитлер взима пълен контрол над сраженията. Проблемът бил следният – идеологията. Хитлер вярвал, че арийската раса е много по-висша от славянската. Следователно е просто невъзможно да загуби. Просто не трябвало да се предават. Никога. Дава заповед за неотстъпление. Страшно неефективно и огромна част от армията му просто губят животите си. Ей така безцелно. Поставил съм в готовност моите смъртоносни формирования. На изток със заповед да изпратят на смърт безмилостно и без състрадание мъже, жени и деца. Само по този начин ще спечелим жизненото пространство, от което се нуждаем. В крайна сметка, кой днес говори за арменския геноцид? Реакцията на Сталин след победата пред Москва била обратната. Макар последните 10 години да избива стотици генерали, този път им се доверява да водят сраженията. Жуков, Конев, Рокоссовски, Ватутин и още много. Войната продължава. В най-кървавата битка, тази в Сталинград, средната продължителност на живота била 24 часа. Два брутални диктатора от двете страни, две армии с заповед за неотстъпление. Разликата. Едните се бият за отечеството, за да си спасят семейството и земята. Другите се бият за един човек. За фюрера. Не след дълго Третия райх бива притиснат и смачкан от два фронта. Но най-страшното е какво се случва вътре в самата Германия. Не можейки да приеме загубата, Хитлер създава своя паралелна реалност. Променя цифрите в докладите. Понякога мести въображаеми армии, защото генералите му се страхуват да му съобщят истината. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt sie? Das hier ist Wagen! Sie meinen Befehl zu widersetzen! So weit ist das also gekommen. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbluten... Ist das Feiglinge! Verreiter, Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich! Die Generalität ist das Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Все пак от началото десетки високо поставени от тях били разстрелвани. И десетки хиляди войници били екзекутирани поради нелоялност. Но как човек на толкова висока позиция влиза в такава тежка психоза? Ами, фанатичните му вярвания играят огромна роля. Но те са подсилени до пълна нерационалност от едни други неща. Това е доктор Теодор Морел. Докторът на Хитлер. А с това го лекува. Кокаин. Да. Самфетамин. Да. Тестостерон. Да. Стига се до там, че Хитлер приемал коктейл от 74 лекарства. Soldiers, sailors and airmen of the Allied Expeditionary Force. You are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. The eyes of the world are upon you. Та когато съюзниците правят десанта си в 6 сутринта, никой не смее да събуди Хитлер. Your task will not be an easy one. Your enemy is well trained, well equipped and battle hardened. He will fight savagely. But this is the year 1944. Much has happened since the Nazi triumphs of 1940-41.
За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Нов клип, специално за вас, създаден изцяло от нула. Конспирациите на свастиката. Клип за най-големите мистерии и конспирации, именно за Хитлер и нацистите. Всичко от това, че не е умрял 45-та. През тайните оръжия, разработвани от неговите инженери. Пътешествията до Тибет. Защо нацистите ходят там? Защо им мерят главите на местните? И какви тайни учения търсят? И дори теориите за техни бази на Луната. Сценарий, запис, монтаж. Клип специално за вас. Както и пълните разговори с всички гости от началото на канала. А, да! И в Patreon ще ви питам за коя личност да бъде следващият биографичен клип. Помагайте! Той става чак 10. А реакцията му? А, най-накрая дойдоха. Да видим какво ще стане. Година по-късно съветските войници скоростно наближавали Берлин. На 17 януари 45-та стигнали до малък град. Град на име Аушвиц. Там за пръв път са видени последиците от окончателното решение. Виждат, че това, което е казал, че ще направи в Майн Кампф, а реално го е направил. Was hatten wir für Möglichkeiten? Die Weltmacht lag zum Greifen nahe. Zu spät. Das Einzige, was ich mir zugute halten kann, ist, dass ich die Juden mit offenem Visier bekämpft habe. Und dass ich den deutschen Lebensraum vom jüdischen Gift gesäubert habe. Well, so what happened as the Germans started to lose the war? Did Hitler lose faith in his own ability? No, he believed that the Germans had betrayed him with weakness. And so he was perfectly willing to accelerate the rate at which Germany was losing the war. Хората казват, че няма нищо 100% черно или бяло. Живеем в нюанси. Но когато става въпрос за нацистка Германия, когато става въпрос за Холокост, 6 милиона мъртви, това е една цяла България да изчезне. Всеки българин, всеки човек, който познаваш, да изчезне. Това е черно, чисто черно. Но парадоксално, може би не е най-голямото зло, което е искал да направи. Няма да капитулираме. Не, никога. Може да бъдем унищожени, но ако бъдем, ще повлечем за себе си света, света в пламъци. До края на войната никога не обвинява себе си. Първо били евреите, после генералите, след това самата войска. And so when Hitler and his minions had the choice, here's the choice. You can suspend your unnecessary demolition of people, win the damn war and then pick it up afterwards, or while you're losing you can just accelerate the mayhem even though it's counterproductive. It's like what they pick. Well, they pick to accelerate the mayhem. Когато става ясно, че немците ще загубят войната, той е решен, че ако пада, ще вземе немския предателски народ със себе си. Ние ще останем в историята като най-великите държавници на всички времена или като най-големите престъпници. Напълно отхвърля всякакви идеи за предаване, дори когато е ясно, че път към победата няма. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt sie? Das hier ist Wagen! Sie meinen Befehl zu widersetzen! Но това не било достатъчно. В края, виновният за неговото падение бил самият недостоен нищ немски народ. Решението – екстерминация. Създава Некронския декрет. Заповед – Германия да бъде напълно унищожена. Всички пътища, релси, мостове, цялата инфраструктура. Всички фабрики, електроцентрали, язовири. Всеки немски гражданин е задължен да се бие до смърт. Създаване на отряди, които да екзекутират деца, жени, старци, млади, няма. Няма значение. Всеки, който не се бие до смърт за Третия Райх, бил предател и трябва да бъде екзекутиран. Хитлер не е нюанс на сиво. Хитлер е черно петно в човешката история. Wohin immer der Feind vordringt. Es soll nur noch eine Wüste vorfinden. Das ist das Todesurteil für das deutsche Volk. Kein Strom, kein Gas. Некронският декрет за щастие не бил напълно изпълнен. Той бил прекален дори за крайните нацисти. Alles zu zerstören würde unser Land zurückschleudern ins Mittelalter. Mit diesem Befehl rauben sie dem Volk jegliche Überlebenschance.
Wenn der Krieg verloren geht, ist es vollkommen wurscht, wenn auch das Volk verloren geht. Es ist nicht notwendig, auf die Grundlagen, die das deutsche Volk zu seinem primitivsten Weiterleben braucht, Rücksicht zu nehmen. Im Gegenteil, es ist besser, diese Dinge selbst zu zerstören. Denn das Volk hat sich als der Schwächere erwiesen und es ist nur ein Naturgesetz, dass es dann eben ausgerottet wird. Es ist Ihr Volk. Sie sind der Führer. Was nach diesem Kampf übrig bleibt, sind ohnehin nur die Minderwertigen, denn die Guten sind gefallen. Страшното е, че това петно като нищо ще се появи отново, ако не внимаваме. Лесно е да кажем, че Хитлер е просто едно чудовище, но това не е така. Той е бил човек, човек с недостатъци, човек прояден от омраза и идеология. Но начинът, по който той нанася толкова големи щети, се крие в слабостта на човешката природа. Слабост, която съществува днес също толкова, колкото тогава. Закон на човешката природа номер 14. Винаги се съпротивлявайте срещу влиянието на тълпата. През историята се появяват личности, които някак си са различни. Гай Юлий Цезар в Древен Рим, Александър Велики, Клеопатра, Наполеон. Хитлер. Хора, които ги обединява едно нещо повече от всичко останало. Непоклатимата вяра в себе си. Целият проблем на света е, че глупаците и фанатиците са така уверени в себе си. А мъдреците толкова изпълнени със съмнения. След края на войната високопоставени нацисти са съдени в Нюрнберг. So malignant and so devastating that civilization cannot tolerate their being ignored because it cannot survive their being repeated. По време на делото са им направени IQ тестове и тестове за характер. И от чудо, характерите им не били далеч от нормалното. Не били луди, не били психопати, дори не били садисти, а интелекта на повечето бил над свръх високо ниво. Това не са глупави хора. IQ средно от 125 не е глупав човек. Самия Гьоринг удря 138. Това си е ниво гений. Направете лъжата голяма, опростена. Не спирайте да я повтарят. И в крайна сметка, те ще й повярват. В цитата на Гьобел се крие самозалъгването. Гьобел първоначално може би не вярвал толкова фанатично. Но с годините пропагандата, която той създавал, стига до там, че в последните дни на Третия Райх бил толкова силно убеден, че когато му се дава шанс да си спаси децата, той не го прави. Жена му казва: "Децата няма смисъл да живеят в свят без национал-социализъм. Не мога да им причиня това." Двамата отряват шесте си деца, всяко от които под 10 години. След което застрелват себе си. Да поправим цитата. Ако изричаш достатъчно дълго голяма лъжа и продължаваш да я повтаряш, накрая сам ще си повярваш. Weil das tausendjährige Reich kann nicht getäuscht werden und kann niemals zerstört werden. What's so civil about war anyway?